Стигаме и до любимата ми част, в която, знаете, в Healthy Weekend се опитваме винаги да бъдем максимално полезни, а ако говорим за кулминация на това ниво, днешният ми гост със сигурност е тази кулминация. Чудихме се как да го представим, защото той е перфектната симбиоза от многото неща, с които се занимава, но не просто се занимава, а успява във всичко, което прави. Когато гостува, обикновено фокусът е върху здравето, пробиотиците, новите технологии и ред други неща от една много цветна палитра, но днес ще си говорим с него като за човекът, професор Йонко Мермерски. Здравейте, много ви благодаря, че сте тук, много ми е приятно да сте мой гост и сега ще ви задам толкова много въпроси. Здравейте, имам отговори, може да са грешни и само ако мога да помоля да си говорим на ти, защото някакси прекалено дистантно е. Много благодаря за това, ще се радвам да си говорим на ти. И много искам да научим повече за теб, не само за това, което правиш, защото това е масова информация, която има навсякъде и съм убедена, че хората и я познават и лесно могат да достигнат до нея, но за теб като човек, който е продължил стъпките на своя баща, за който ти казваш, че наистина си много благодарен и щастлив, но той ли беше наистина причината да тръгнеш по този път? Мога да кажа, че първо на първо наближава една година, откакто той си тръгна по звездния път. Баща ми, професор Христо Мермерски. Естествено, като мой родител, той е бил причината да каквото и да направя аз, да до голяма степен да зависи от него. Тук набързо, ние сме супер подобни с него, с малките нюанси на това, че аз съм малко по-енциклопедичен, смисъл. Той е много по-фокусиран и много по, как да му века, устремен, докато аз пък съм малко по-широк. Това с него сме го говорили много пъти, смисъл и той е енциклопедист, и аз съм енциклопедист, но аз доста повече полета и различни сфери на науката са ми интересни и работя в тях, докато пък от гледна точка на устрема, аз също съм много устремен, но той е по-устремен, беше по-устремен от мен. Даже сме си говорили с него, че ако сме разменени, аз да съм бил бащата, той да е сина, аз щях да го заведа. Той е от едно много малко село в Врачански, близо до Враца. Аз щях да го доведа до Враца, той да си бъде устремен да стигне до Вашингтон, а той ме заведе до Вашингтон, пък после аз не готово успях да се разгърна. Така че, но отново не е ясно, нали. Просто ние така не, че генетично сме много подобни като заложби, но може би самата обстановка е повлияла, защото аз съм роден негов сина, той е роден изтърсач, последно дете в семейство, което се очаквало той да си остане на село и да гледа родителите си. Така че, може би обстановката е повлияла, много сме подобни. Тоест ти отдаваш, правиш разлика между това, че все пак наистина, едно е да имаш вече оттъпкана пътека. Това помага? Да, тогава устрема някакси така ми се, поне така го тълкувам, защото ние сме супер подобни с това, което беше той. Но тъй като той е трябвало да буквално да изрови и да излезе на сцена, на мене това ми е предоставен смисъл. Нямам оперативно време, което съм загубил, за да достигна. Да, точно така. Но пък мисля, че достатъчно и аз самия нося устрем в себе си. Може да е ситуационно, може да е просто той да е заложен с малко повече устрем от мене. Много анализи сме си правили с него. Винаги имало конкурентност между нас. Ние сме баща и син, приятели. Обичаме се, състезаваме се. Аз като защитих докторантурата си в Джорджтаунския университет. Аз бях най-младия защитил докторат в историята на 230 години от този, има този университет. И въпреки това, баща ми обаче, нали, се състезаваме, успя да направи коментара, че ама твоята дисертация е 400 и няколко страници, а моята е 600 и няколко. Така че много ми липсва, но всъщност ние сме се бутали един друг от един момент нататъка, когато вече аз съм си стъпил на смисъл, пораснал достатъчно. Но много-много ми липса неговото присъствие. И ти спомена дали съм продължил неговата
работа. Част от това, което той правеше, аз го надграждам, но и в, както споменах, доста други сфери работи, които нямат нищо общо с смисъл това, което той правеше. Да, за една от тези сфери ще питам обаче към края на разговора, ако е удобно. Ти води, че аз съм многословен и ще взема да се унеса. Ще ни трябва малко повече време. Да. Исках да попитам нещо, което прочетох, което всъщност ти ми каза, че си е твоя мисъл. Да. И страшно много ми хареса. И това е, че скромността е гаранция за... Провал, абсолютно. Значи, наистина, то ми така изплува ми в съзнанието в времето и съвсем скоро ми се появи като тази формулировка кратка, защото нас ни учиха, когато растяхме, това продължава да е част от нашата култура. Българската, че нали, трябва да си по-скромен, по-обран, да не се обаждаш, да не се заявяваш, но всъщност това научих, че пречи, когато отидох в САЩ и сред... Нали, аз съм завършил национална математическа гимназия тук, т.е. с доста, даже бих казал, супер добра подготовка, защото първите няколко години наистина, освен английски език, който го доизучих, в другите сфери не съм научил нещо много повече, защото наистина супер солидна подготовка имахме. Но забелязвах, че имам колеги, които знае, не знае, т.е. се изявява активен, може да се изложи като каже нещо, но това се цени от преподавателите. И всъщност, наистина, после и в живота, и във всяко едно нещо, ти може да си най-добри в някаква сфера и най-способният ти, ако не се заявиш да ми го покажеш, никой не знае за това и няма резултат и е провал.